Значи не смятах да го направя, но след Ина, когато прочете едно толкова женско усещане, мисля, че да, може ли стих да го нарека усещане? Добре. Тогава ще прочета още едно нещо много женско. Той е отново актьор. Добре, актриса са. Аз вече не знам как е политкоректно да се казва. Ще го науча някой ден. Да, Гергана Змичарова, актриса, пише перфектно. Няма да обяснявам повече, просто ще прочета това женско стихотворение. Ама женско не за 8 март, нали? Не ме разбирайте криво. Женско като душа. Мъже. Откъде да започна? От тръпчинката на брадичката на моя баща. От времето, когато лежах сгушена в него след обед и го молех да не умира, а той ми шепнеше: обещавам, че няма, докато заспивах. Или направо от момента, когато с нарисувани по лицата цветя слушахме за 777 път целия саундтрак на Коса. Или просто да преброя колко пъти го намирах на оцели оключалката, заспал фаса в устата, пред вратата върху изтривалката и подминат от 7 възмутени съседа, които се чувствено 7 дни след това ще ме гледат. Или направо да обобщят, че баща ми неизброим брой пъти напя на глава, стъпка скални бутуши, оцели с нетрезви умруци, залитайки без да иска промуши детското ми сърце, така че след него всички клети мъже трябваше да го шият с конци, да го лепят с лейкопласт, да го мажат с мехлеми, докато не ги гонех объркани и уморени с окървавени ръце. Или да кажа, че се появи един мъж, който просто го взе и го разви. От всички бинтове, отлепи всяка лепенка, скъса всички конци, залюля го и му запя и търпеливо реши да почака да зараснат всички рани сами, да спаднат всички оттоци. И понеже това не се случва за ден или два, той вече 15 години го люлее и пее. И когато го видят седнал така, побелял вече и все още подрусваш сърцето ми ритмично върху коленете си, разни прочели 2-3 статии хора все се намират да ми говорят, че съм си взела не мъж, а баща. Откъде да започна, за да им отговоря? Дали от това, че баща ми, който лежи в гроба, един следобед ми обеща и наистина не умря? Или ще е достатъчно, ако кажа, че моя баща има тръпчинка върху брадичката, по скулите има цветя и ме прегръща на сън и сега ме научи на прошка по най-безмилостен начин, който ми скъса и стъпка, и смачка, и промуши сърцето и го захвърли, без да му трепне лицето, в ръцете на любовта. Гергана Змичарова.